Остани до край и чуй това, което Бог ми откри за 2025 година. I'm set free, right where I'm sitting is where I'm supposed to be. Hallelujah, I get to be me, just the way you made me is how I'm supposed to be. Hallelujah. Здравейте на всички! Аз съм Атанас Пелтеков и сега искам да ви споделя нещата, които Бог ми откри за 2025 година. Вярвам, че наистина са от изключителна важност и видението, което Бог ми разкри, се отнася за следващата една година и засяга България, но като цяло света. И нещата, които ще споделя днес, вярвам, са за църквата, за да може църквата да бъде осъзната за времената, в които живеем. В Словото ни се разкрива група от хора в Стария Завет, за които се казва следните думи, че те бяха хора, които разпознаваха времената. Така че аз вярвам, църквата на Бога не е по-малко важно от както Стария Завет, така и в Новия, да осъзнаваме времената, в които живеем. Така че нека започваме. Искам да ви споделя това нещо, което Бог ми разкри за следващата година. Докато бях в молитва, молейки се, дори аз неочаквано всъщност Господ започна да ми говори за 2025 година. Докато бях в присъствието на Бога в молитва, изведнъж духът ме взе и ме закара в нацията на Израел. За онези от вас, които са ходили, най-вече сред християнските среди, не малко от вас са посещавали Господната земя, така да я нарека. Наистина уникално място. Аз съм бил 2 пъти и наистина едно от благословените места, на които съм бил. Но когато бях закаран там, бях закаран пред стената на плача. И когато бях там, видях един демон, който тъкмо излизаше от вътрешното място на стената. И когато излизаше, аз го видях и го смъмрих, за да във видението, в което аз получавах. Видението беше толкова реално, сякаш сами аз бях там. То не беше видението, това беше преживяване, което аз имах. И заповядах на демона да остави Израел и да дойде мир на тази земя, след което той се опита да ме атакува. И когато той се опита да ме атакува, това, което се случи, е, че той мина през мене, през тялото ми. И когато това нещо стана, той се опари и беше наранен. И след като това се случи, той каза: кой ти е дал тази власт? Кой ти е дал този авторитет? И ме поглежда мен и ме пита: кой ти е дал този авторитет на тебе? И аз му казвам, и това, което му казах, е, че това е даденото ми от Исус Христос, но в същия момент Бог ми даде да разбера, че това, което Той се опиташе да направи с мен, Той знаеше, че не може да ме атакува физически, но можеше да ме атакува, за да ми докара гордост. И в този момент, когато каза това, аз казах, че това от Исус, след това му заповядах да млъкне и повече да не издига гласа си. Вижте, много е важно да осъзнаваме начина, по който дявол работи, защото много лесно ние може в противен случай да паднем в капаните му. След като това нещо стана, аз бях взет и видях земята отгоре и видях отляво на мене като един монитор, който показваше карта на света и имаше червена точка върху нацията на Израел. И питах Святия Дух: Святия Дух, какво искаш да ми покажеш? И чух Святия Дух да ми показва, чух го да ми казва следните думи: Израел е часовникът и Израел е ключът. След което аз видях тази карта и видях как реално този монитор изобрази един ключ в този момент. И си казах, нали, това е интересно, очевидно нещо много важно ще се случва през 2025 с нацията на Израел. Въпреки че самия аз вярвам, че на Израел ще настъпи мир за определен период от време, който ще има скоро. Не казвам, че ще бъде специално 25-та, но това е нещо, което аз лично вярвам. След което духът ме взе и ме закара и видях Северна и Латинска Америка, как започна най-вече, първоначално започна в северната част, от западния бряг, от местата като Калифорния, като Орегон, като Вашингтон, като Мексико, тези места, които бяха атакувани. Видях 3 знамения, които последваха. Видях бури, видях земетресения и видях цунамита. Видях големи вълни, които идваха към тези места. След което видях същите неща да идват към Латинска Америка, специално към страните, които са примерно Чили, нали, Перу, тези страни. При което това нещо, когато се случи,
беше много интересно, но духът след това ме взе и ме закара и видях нацията на Китай. И видях как хора в Китай започнаха да страдат от голям глад. Имаше много хора в Китай, които всъщност гладуваха. Малко след това духът ме взе и ме закара отдясно на Китай, когато погледнем картата, видях Япония. И след като видях Япония, видях валутата на Япония като изобразена монета и отгоре имаше една стрелка, която сочеше надолу. И Святия Дух започна да ми говори, че ще има икономически проблеми или кризи или атаки върху нацията на Япония. След това аз питах в духа си, добре, какво предстои да се случи с България? Нали? Виждам тези неща за света, но какво предстои да се случи в България? След което бях взет и видях България отгоре и когато видях България, това, което се случи, е, че видях мир отвъд това, което аз мога да обясня с думи, но видях мир, който идваше в България през 25-та година. И видях много българи, които започнаха да се връщат обратно в България през 2025 година, поради лудите неща, които се случват в Запада. След което бях взет и отидох вътре към ядорото сякаш на земята и видях събрание между двама демони. Имах поднебесно преживяване. Святия Дух ме закара там и бях в този разговор между двама демони, които говореха помежду си. И те не знаеха, че моето присъствие беше сред тях, но Святия Дух сякаш ме беше направил невидим и имах възможността да чувам какво те си говорят. И единият демон, този на моя ляво, каза на този от моя дясно, му каза следните думи: какво да направим, за да атакуваме България през 2025, защото със сигурност, ако църквата започне да се моли и да ходатайства, със сигурност ще има духовно пробуждане. И в този момент, когато аз чух тези думи, бях под възторг. Нали? Вау, те осъзнават какво се случва и осъзнават духовната атмосфера, която България има, и всъщност, че тя ги е страх от това, което църквата има възможността да направи. И аз вярвам, че това е много важно за нас да осъзнаем отново каква сила ни е дадена от Святия Дух. При което демона от моя дясно каза следните думи. Той каза: какво ако този път им дадем на българите, те постоянно имат нужда от богатство, живяли са в беднотия в сравнение с западните страни. Какво ако ги благословим до толкова, че да се обърнат и да похулят Бога? Има едно послание, което се казва Благословението и духът на Мамон, и там говоря точно за Валак и за Валаам, за това как пророк Валаам, това, което той се опитал да направи, е да прокълне нацията на Израел, защото Валак е щял да му плати. Но това, което се е случило, че той не е могъл и е казал как да прокълна това, което Бог е благословил. Обаче, ако те обърнат сърцата си към благословението, а не към онзи, който ги благославя, те сами ще похулят Бога. И видях същата стратегия. Вижте, дявола повтаря стратегиите си през вековете и затова ни е дадена Библията, за да може да използваме стратегически нещата, които са се случили, да осъзнаваме методиките на Сатана за това как действа. И това, което вярвам предстои да се случи, е, че ще има наистина година на благоволение, година, в която Бог ще благославя дори людите си, но дявол ще иска да вкорени нашите сърца в богатство, а не онзи, който ни дава сила да придобием такова. А не към Бога, реално. И по този начин ние да похулим снабдителя. И вижте, това е един от начините, по които дявол оперира. И християните, ние трябва да разпознаваме времената и случващите се неща в духовния свят, за да имаме една наистина мъжка зрялост и да знаем как да постъпим през идващото време. Така че вярвам наистина думите, които ви споделям, да са наистина важни за вас и като цяло за църквата днес, защото те могат да ни помогнат да избегнем атаките и хитростите на Сатана. Всъщност това е библейски термин. Ние трябва да внимаваме от хитростите на Сатана. И Бог ми даде тези неща за България и аз вярвам, че ще има много хора, християни, уния, които наистина търсят Бога, ще бъдат благословени, но Сатана ще се опитва да вкопчи сърцата им. И след което чух другия демон, нали, който беше от лявата ми страна, той каза: нали, това ще направим. И Бог ме закара и ми разкри тези неща за България,
поради причината, че той иска да запази църквата си. Затова тези думи са от изключителна важност. И това, което просто искам да ви кажа, е наистина, нека държим сърцата си до Господа, нека държим сърцата си през следващата година до Господа. И искам да ви дам потвърждение за словата, които ви споделям, че не са просто от мен, но всъщност това е нещо от Бога. 1 час след като получих това видение, без да зная нищо относно това, както ви споделих по-рано за Северна и за Латинска Америка, това, което видях да се случва относно всички тези земетресения, бури и цунамита, буквално час след това научавам, че Калифорния е била ударена с изключително силно земетресение. 1 час след като аз получавам това видение. Даже нямаше по принцип, но 1 час към 40 минути. И когато това се случи, после Жоржан всъщност ми сподели, че дори се говори за идване на цунами поради случилото се земетресение. И това бяха 2 от знаменията, които видях и вярвам ще предстои да настъпат бури, нали, за Северна, за Латинска Америка. И ние трябва да бъдем в осъзнаване и това да служи за свидетелство за съществуването на пророческото слово. Както знаете и съм споделял много пъти, нашата есенция е да, вършейки пророческа стая, нали, от млад огън, е да може да възстановим осъзнаването и важността на пророчеството и на пророците и на пророческите дарби, защото сякаш света, в който живеем, търси повече изявлението на врачки, на баячки, отколкото всъщност да се идват до истинските пророци. А аз вярвам, че това е Божия път и Божия начин. Така че това са основните неща, които исках да споделя с вас за предстояща 2025 година. Някои от тях вече се случват, някои от тях предстоят да се случват, но ние трябва да бъдем осъзнати за хитростите на дявола и нещата, които се случват, за да може да стоим близко до Господа. И аз вярвам, че ако църквата стои и се моли и търси Бога в това време, със сигурност ще видим силно пробуждане. Така че бъдете благословени и ви чакам да се видим скоро. Здравейте! Искам да ви благодаря, че гледахте това видео и че бяхте заедно с нас. Ако искате да ни подкрепите, може да харесате и да споделите това съдържание. И ако сте били благословени и искате да благословите, може да го направите от айбана в описанието. Благодарим на всеки един от вас, който гледа до край. Надяваме се това съдържание, което правим, да ви е полезно и да докарва някаква стойност за вас. Така че обичаме ви и до нови срещи!